Това е. Ти го виж. Прочети го. Два пъти задушено филе с пържени картофи. 2 кокосови пудинга и 2 чая без захар. 2 чая без захар. Ти какво мислиш? Ами... Чакайте малко, бе! Абе, тези много са се разбързали. Това е малко смешно, а? Не е смешно. Знаеш ли, такива заведения най-вероятно тук е било закусвалния. Такива заведения много често минават от ръка на ръка. Закусвалния? Да. Искаш да кажеш, че тук долу е била кухнята? Да, точно така. Нали знаеш как е? Собствениците разбират една вечер, че бизнесът им запада и се изнася. Искаш да кажеш, че тук долу е била кухнята, така ли? И хората са имали бизнес, който е западнал и те се изнесли. А? Точно така. Е тогава кой се нанесе? Какво искаш да кажеш този въпрос? Кой се е нанесъл? Нали ако някой се изнесе, друг се нанася? Ами това зависи. Един път супата на деня, дроб с лук, пай с мармалад. Най-добре е да изпратим нещо горе. А? Най-добре е да изпратим нещо горе. Може би си прав. Какво имаш в чантата? Нищо особено. Хайде, какво имаш в чантата? Един момент! Ти къде толкова силно, бе? Хайде, какво имаш? Бисквити, шоколад и мляко. Това ли всичко? Ликче чай. Добре. Ама чаят няма как да ви го праща. Той не е единствен. Абсолютно безполезен. Нямаме газ. Добре, те могат да ни изпратят някой друг шилинг. Какво ще имаш в чантата? Един сладкиш с сушени плодове. Сладкиш. Сладкиш? Да, сладкиш. Сладкиш. Да, сладкиш. Сладкиш. С сушени плодове. Той само един. За мен не носиш. А? Ами аз не смятам, че този сладкиш ще ти харесва. Както и да е. Не можем да изпратим само един сладкиш нагоре. Защо да не можем? Ето не си една от тези чини. Значи мога да го задържа. Да го задържиш. Еми, нали те не знаят, че е в нас? Ама не е там въпросът. Значи не мога да го задържа. Не може. Донеси една чини.
Кое? Ти си за този чипс. Абе, ти къде го намери, бе? Ям го само с бира, бе. И откъде щеш да намериш бира? Ами пазех се, докато си намеря от някъде. Както и да е, събери всичко в чинията. Хайде по-бързо. Чакайте малко, бе! Това се качи нагоре. Ти си виновен, да пак заради твоето тъпо разготраване! Добре, сега какво ще правя? Ами ще чакаме докато слезе отгоре пак! Хайде, обличай се. Бен, Какво? какво става тук, бе? Пускаш да кажеш този въпрос. Как е възможно това тук да е закосвано? Било е закосвано. Ти видя ли печката? Какво за мен? Има само 3 котлона, бе. Как е възможно да сготвиш толкова много храна на 3 котлона? Затова обслужването тук е толкова бавно. А какво става нас, като няма? Тогава как се справят? Отгоре валят поръчки, а от тук нищо не се качва. Те се нямат май-голямо отгоре. Какво е? Ето отвори го. Макарони пастици. Отмита макаронада. Това какво е? Макарони пастици, отмита макаронада. Мамка му гръцки ястия. Не са гръцки. Да, точно такива са. Хайде по-бързо преди да се качила нагоре. Хайде! Тези тук са доста претенциозни, бе. Хайде по-бързо преди да се качила нагоре. Бисквити Маквитиен Прайс. Един чай Лайанс. Жълт етикет. Един път чип Смит. Един сладкиш на сушени плодове и шоколад. Кетбъри. Марка Кетбъри. Шише мляко. Шише мляко 4 литра. За малко да не смогна. Поне удовлетворихме желанията, поне за сега. И не бива да викаш толкова силно. Защо? Ми не е прието да се крещи. Мислиш ли? Хайде приготви се, ако обичаш. Гати, тук